И здравейте хора, аз съм Soul Hunter. Днес играем една игра на Call of Duty 2, ето я. Сега се връщаме в игра. Направих едно, нали, почнах да правя клипче. И да, обърках нещата. Айде сприца, ще намаля малко звука. Опс. Че направо ще ми гърмат, пък не знам за вас, още ще е по-зле. Мрете, гадини. Да, тая новата заребявка на Fidget Spinner. И аз го имам. Няма начин. А заребявка, какво се прави? Аз стигам и викам марабончика, дойде като изгърма един шамари. Ще умреш. Надявам се, чувам добре. Майко! Ето ви гади. Аре бе. Граната. Надявам се за 10 минути да направя една игра, че няма ми стигне май пак времето. Ууу, гадина! А, умирам, фейл. А тук е наш танк. А, аз трябва да влезам вътре. Чакъв се? Чакай да слеза от тук. Хора, ще се върна с малко, защото има малко работа. Върнахме се хора. Тук направо ще си ми гръмнаха и зато спрях клипа. На вас ще жда ви още по-зле. И мисията свърши. Ще се върнем, когато почне, нали, другата мисия. И така хора, върнах се. Мисията тък му започва. Аз ще да се взема чипс. И вода. Знам много за тая игра, защото съм превъртал 1000 пъти. Реших ете да играя малко, защото не съм снимал сигурно от година, не, по-малко, месец, 8. 8 месеца някъде там. О, браче, какво правиш? Здрасти! Коста! Тя то ще умре. А, не. Умри, бе! Те патрони дайте. Аз захапна малко чипсче за енергия. Утре, вероятно. А, забрах, че правите тези години. Пак ще има клипче. Коста. Много по-вероятно е да ги качвам през ден. Днеска сме 1 юни. Клипчето може да го кача утре на 2. И... Абе, ще качвам клипчета. Здрасти. Остава малко време до края на клипа. Граната. Не са не види. Да е. Мога кажа една дума правилно. Мръве куче. Ти си куче за мен. Мръсна мастия. Иш къде?
Их! А хора, те скачат на мене. Ти не знаят, аз докато съм играл Call of Duty, те са още... Те са били още коремите на... Аре, ама спрете, вижте толкова грозно, че птиците ги странно да се серат отгоре. А още някой желаеш да слава? Умре, бе. Лено. Ти си мъжката, Лено, надъж. Хора, ще се върнем и след малко, защото времето тече. Няма да успея да заснима цялата мисия. Трябва да правя две части, пък на мен не мисля да не мога да правя две части. И така. Ще се върнем и след малко. Хора, гледайте само как се убиват олигофрени с граната. На! На! На, куче! Бау! Ай, ще се върнем с малко. Ком! Ай, не, твоето е. Да, ком! Хора, с малко спирам клипчето и ще... Също ще прекъсвам много клипа да успея, ще пробвам да заснема цялата мисия. Мри. Котина. Така. Знам, че този клипче със сигурност няма да ви хареса, щом нямам абонати, пък и аз не снимах. Е нашия окидоки. То си гора хващам баш, ще няма ви хареса, защото и много старомодна. Хайде на сватбата! Ела ти ми, бе. О майко! Аз съм мъжката в едно на дъжд. Фейл. Връщаме се след малко. Хора, нямам се, че тук ще да върша видеото. Да. Да. Тук ще... Гз. Ама още 2 минути ще заснима малко част от другата мисия. Ще ми с малко. Хора, другата мисия сме. И аз се носим във филма. Хора, в другата мисия сме. Да. Не се изразих правилно просто. Не, в другата мисия сме. Както тя се изговаря, не зор. Ям чипс. Отлида за 44 стинки. Не видя как прескача нинджата. Като нинджа. Оу! Как гръмна. Ааа! Ето се умря. Хора, мисля, чудо е за видеото, чакайте да взема поне патроните. Чудо е за видеото, ще ви оставям, аз бях Сел Хантер, благодаря, че ме гледахте, оставяйте по един лайк, абонирайте се за мен, както за Благовещ Джендов, Драго, Емджой или как, не знам как беше. И за мен самия, да, ще ви много благодаря. И до скоро виждане, аз бях Soul Hunter и бай-бай.